Искам да ви кажа, хора, че с каквото се занимавате, където да работите, където да живеете, вие през живота си ще се сблъскате с един тип хора. Това са хората, на които ми мирише. Това са хората, които, примерно в офис средата, ще дойдат и ще закъснят за работа. Ще влязат в дъжд и почнат да душат. И почнат да гледат хора. И ще кажа, тук много мириши! Тук много мириши, мириши! Кой ще не сте поетрали? Много мириши! И те хора мега надразнят, защото те не знаят първия закон на работата в офиса. Който е като закон Божий. Който дойде първи на работа, има право да се изпърти. Той е всеки... Значи аз, това е единствената причина да идвам по-рано на работа. Аз... Аз един път дойдох толкова срано, че се изсрах на пода и беше супер, разбира се. Пази, много ми мирише, много ми... А после кой е хора ли до принтера да сканира бели листи и да се изпърди, а? Кой? И после я той принтера подпушил друг път. Имах една такава колежка в университета, която така винаги мирише. Влиза, влиза на лекция, много мирише, най-най-най-най. И аз, това, не съм горд с това, но така един път излязох с нея, малко попихме. И после заведох в нас и така почнахме, нали, малко. Такова, аз почнах така да обирам паяжените, нали, такова, да завъртам кружките. И после слизам така надолу, слизам надолу, да така разкрашвам, такова, такова. И точно когато вече, нали, става най-съществената част, така, о, много мирише тук, много мирише. И изскочих през прозореца и избягах. Вече минаха 3 години, тя още не се изнесла от нас. Значи ако някой може да ми помогнем.